Здравейте, хора! Днешният клип е на тема моите екранни снимки. Моите екранни снимки са на Шрёдер, за който тук що качих клип. И вижте моите екранни снимки. Това е той с шипа. Няма да ви казвам какво са снимките, само ги гледайте. Си махам звука, както виждате. Да. Тук съм го спрял, но не се е получила хубава снимка. Тук пак става така. Леле, вижте, това е много готино. И това. Да. И това. И това. Най-вече това. И това. Тук казва nothing. Нищо. Има две такива снимки, така че изчакай. Изтривамко, защото не ми трябва втората. Това ми е wallpaper. Това ще дадем. Тук излиза от огъня. Тук. Да, излиза от водата. Тук си показва шипа. Тук се завръща. Да. Много са интересни снимките. Тази! Не я гледайте. Нещо по покрашка съм снимал. Да, тук е пък така. Както виждате, имам доста... О! Да. Това е последната снимка. Мога да ви увелича шипът, главата му тук. Тук, тук, тук. И е готин. Абонирайте се в моя канал и ми сложете палец нагоре. Всеки ден качвам клип. Така че гледайте. Доста от тях ще бъдат за Шрёдер. Ако ви харесват, се абонирайте за моят канал.